Здравейте! Днес сме от вкъщи. Всички мои клиенти знаят, че за мен най-важното нещо е добре почистената кожа. А второто нещо, което ви съветвам е всъщност у дома, когато си поставяте серума и крема, да го правите с масажни движения. А сега ще ви покажа моя ритуал сутрин и вечер, как го правя аз. Започвам първо с брадичката. И така около 10 движения. След това започваме с овала. Хубаво издърпваме до края. Започваме с назолабиалните. С лек натиск. 10 пъти. А след това може и да издърпаме, за да работим хубаво за кръговия мускул, който е около устата. Продължаваме с скулите. Хубаво повдигаме догоре. Продължаваме с около очите. Продължаваме с гневната бръчка. Хубаво издърпваме. След това продължаваме с клепача. Тук много внимателно, защото може би е една от най-чувствителните зони. И издърпваме и задържаме внимателно. Винаги държим да имаме добре поставен серум или крем, за да не претъркваме самата кожа. Продължаваме с челото. И накрая издърпваме хубаво. Това е моят ритуал, когато бързам, а в следващите си видеа ще ви покажа цялостния ритуал, когато имам повече свободно време.